Първата сезоня не съм прегледал контролните. Ще се опитам тази седмица да ги прегледам и следващия път да ги дам. Друго, искате ли следващия вторник да направим пак една лекция? Заради тази, която бях болен преди Коледа. Днес ще си поговорим за Postfix. Предния път си говорихме за SMTP, какво е SMTP, как горе-долу работи. Днес ще билднем един SMTP сервер и ще разгледаме вътрешността на този сервер. Защо Postfix, а не някой друг? В общи линии алтернативите ви в момента са SendMail, което е първия мейл сервер, който е писан някога. Първият широко разпространен, извинявам се. След това имате Postfix, Exim, Courier и Dovecot. Courier и Dovecot почти не се ползват за SMTP-та и в такъв случай ви оставате само с Postfix, Exim и SendMail. SendMail е много неприятен за конфигуриране, ако не си му свикнал. Тоест, той използва M4 езика за конфигуриране. Съответно, трябва да знаеш един допълнителен програмен език, само за да можеш да си конфигурираш SMTP-то. Също много нетривиално изглежда самата конфигурация с много съкращения и затова повечето хора гледат да го избягват. От друга страна, историята му, тъй като е един от първият широко разпространен SMTP сервер, историята му е пълна с security бъгове. Затова също хората го избягват. Аз лично го избягвам само заради това, че е по-неприятен за конфигуриране, просто трябва да помниш много повече неща, за да можеш да го конфигурираш. И тук вече разликите ви са само между Postfix и Exim. Аз харесвам Postfix по простата причина, че конфигурацията му е изключително лесна. Дава ви много коментари в конфигурационните си файлове и ви улеснява живота да направите по-простата си конфигурация лесна. Exim от друга страна, трябва да кажем, че има built-in Perl интерпретатор в себе си, което го прави доста мощен от гледна точка на processing power. Какво може да направите, защото имате програмен език вътре в конфигурацията реално на Exim и можете да правите доста интересни неща там. Сега, аз няма да ги сравнявам кой е по-добър, кой е по-лош, просто ще ви кажа, че Exim ползваме на всякакъв всичките ни сървъри, Postfix от друга страна аз ползвам на моите всичките лични сървъри. Тоест, Production имаме Exim, Postfix имаме само на Critical машини. Сега, Postfix може да се инсталирате директно на пакетния менеджер, което мисля, че няма какво да оспорваме там. Имаме install, apt-get install и сте си решили проблема с Postfix-а. Обаче, ако искате latest версия на Postfix, обикновено нямате пакет за това нещо. Или ако искате версия на Postfix, която поддържа малко по-различни неща, като например PostgreSQL, SQLite, LDAP, някакъв support, който нямате в пакета, който ви провайдва дистрибуцията, трябва да го билднете от source. И преди тази причина сега ще разгледаме малко самата документация на Postfix и в общи по-голямата част ще се ровим по документацията и ще гледаме как това нещо може да се конфигурира, да работи така, че на вас да ви харесва. Така, това е сайта на Postfix. Сваляте си сорса от ето кой е така. В нашия случай си избираме София, България и... Опс, така. Ето ето кой е така. Имате няколко версии. Имате 3.3 Stable и 3.4 Experimental. Трябва да имате предвид, че в експериментал нещата често се случва да се чупи Postfix, обаче пак там влизат най-новите функционалности на SMTP-то и на протокола, така че е хубаво да можете да си билдвате и това нещо. Така, сваляме си сорса, това е ясно как ще го направим, след това искам да разгледаме документацията. Тук в това текстово файлче съм ви направил едно overview на документацията, какво трябва да разгледате, за да може да билднете от source спокойно SMTP-то. В общи линии, ако се запознаете само с overview-то и build from source страницата, ще може да го билднете от source. Другите неща, които съм засегнал тук, са по-специфични настройки, за които ще говорим по-малко днес. Така, build from source.
Така вече се вижда малко по-добре. Installation from source. Това е в General Configuration, най-долу Installation from source. Защо това тук ще разгледаме? Това е първия софтуер, на който му гледаме документацията за build от source. С другите беше Configure, CMake, не, тривиална задача. Те имате преди, че когато си свалите Postfix, то има само Makefile. И ако искате вие да добавите някаква функционалност, трябва да отидете да едитвате Makefile, което е малко досадно. Поради тая причина в някаква версия на Postfix преправиха make файловете, така че да може с make да мейкнете, да създадете други make файлове, за да може да си билднете Postfix. Което обаче означава, че трябва да разберете кое какво и какво ви предлага тази инсталация. Така. Сега направо тема на Getting Started. За пръв път, когато пускате, когато сте си инсталирали, когато сте си резервирали Source, можете да дадете make-f казва кой файл ще използвате за makefile, makefile init, makefiles. Ето е, то object е тук е така, makefiles ви създава makefile с главно мъмна и само този makefile в текущата директория. Ако преди това сте билдвали от тази директория някъде другаде, е препоръчително да напишете make-tidy, за да ви изчисти всичко, което е билднато от преди. Така, сега, това с другия компилатор рядко се случва, освен ако не искате да бъдете някакви, как го кажем, ексцентрични и да използвате примерно LLVM или C-Lang за компилиране на Postfix, което не знам дали ще сработи, но само в такава ситуация може да кажете make-files и да му кажете, че искате компилатора да ви бъде пътя до компилатора. Така, от друга страна има някакви допълнителни неща, като PE, Position Independent Executable. Някой знае ли какво е това? Position Independent Executable, да. Където там бинарката, където си поискаш. Не, ти бинарката може да я сложиш където си поискаш, това няма никакво значение. Добре, нека да го разгледаме това нещо. Така, само секунда. Така. Какво? Не, не е задължително. Така. Нека приемем, че тия три реда тук, ние memory map-а, физическите ни memory адреси. Така, сега, ако аз стартирам някаква програмка и тя не е position independent, тя трябва да се зареди на някакъв адрес. Да кажем, тя се знае, че трябва да се зареди на, ето е този адрес, 4 единици, тук е така, на тези физически адреси. Това означава, че когато стартирам друга програма, която и тя иска да бъде заредена на същите адреси, независимо, че имам Virtual Memory Manager в Linux kernel-а, реално първата програма ще иска да се зареди на втората програма ще иска да се зареди на същите тия адреси, където вече първата е била заредена. Тъй като тези адреси вече са заети, втората програма няма да може да бъде стартирана. Това си е сериозен проблем, който Virtual Memory Manager се опитва да решава. Обаче, след като го реши, да кажем, че ето това нещо го имаме още веднъж. И втората ни програмка, нека да ето е тук. Така, Virtual Memory Manager ни решава този проблем, като втората програмка си мисли, че този адрес е тук е така, е реално на мястото на 1.1.1 тук. Тоест, програмата вижда виртуално такова пространство. Айде. Секунда. Програмата вижда ето това отдясно, а реално физически паметта ни изглежда нещо горе-долу така. Не е така, но да кажем, че прилича на нещо такова. Първата програма се е заредила на този адрес, както виждате, отстоянието от началото е еднакво за двете. Тук трябваше да е 4. Така. Сега е еднакво за двете и се получава следния казус. Тази си мисли, че е на същото място. Проблема на това нещо обаче е, че тия 4 двойки следват една след друга. Което означава, че програмата така се нарежда инструкциите,
че да знае, че след първата двойка следва адреса от втората двойка, след това следва адреса от третата двойка, след това следва адреса от четвъртата двойка. Което означава, че по никакъв начин кърнела не може да рандомайзне тези двойки, къде се намират в физическия лейаут, и тук е така, и не може да каже, окей, аз ще направя така. Така. Тоест, ако аз искам да рандомайзна тези адреси, това нещо не мога да го направя, ако байнерито не е position independent. Защо? Защото когато не е position independent, тук в този memory адрес накрая пише, че следващия е тук е така. А не пише отстояние от първия, т.е. някакво разстояние от началото на този memory адрес е тук е така, а пише физически кой му е следващия адрес, който трябва да отиде. Докато когато си направите position independent програмата, това, което се случва е, че няма абсолютно никакво значение къде в паметта отиват вашите инструкции. Важното е отстоянието да се запази същото, при което кърнела вече може да си играе с това къде да ви сложи физическите адреси. Разбирате ли? Да? В момента с съвременна машина няма ли да има мениджмънт юнит с page table, помагат един page на един физически фрагмент? Всички съвременни машини имат memory management юнити вътре, всички съвременни машини правят този мапинг. Проблема на това нещо е, че ако ти си напишеш програма, която следва да каже първи адрес, не зареждам си програмата на този адрес и оттам нататък адресите ми трябва да бъдат този плюс 2, плюс 3, плюс 5, плюс 12. Това са програмата, те са логически адреси, не са физически. Да, memory management юнита трябва да ги транслира, ако програмата разреши да се прави подобно нещо. Ако програмата казва, че трябва тези адреси да бъдат един след друг, кърнала няма какво да направи. Тоест, ти като компилираш програмата, можеш да кажеш как искаш тя да бъде компилирана. И това е проблем. Така. Този втори вариант няма да има влияние върху скоростта, нали? От гледна точка на скоростта, тъй като имаш този memory management unit с мапинга, това е нулева разлика. Добре, има разлика, но е толкова минимално, че не я виждаш. Не? Почти всичко в момента, с което работим, е position independent compilement. Много рядко се случва да не са position independent и точно тогава, когато се включи следващата защита, address space randomization, ASLR, address space layout randomization. Тази защита, идеята е, че вие, когато някой ви прави атака на софтуера и имате, да кажем, буфер overflow, идеята е, че имате един адрес и тук е така, на този адрес вие успявате да overflow-нете нещо и да можете да пишете нататък. Съответно, се очаква, че вие ще можете да напишете в следващия адрес и в следващия адрес, които са също на тази програма. Не. Обаче, какво ще случи, ако следващия адрес не са от тази програма, а са на някоя друга? В момента, в който атакуващия се опита да пише в тези адреси, вие ще получите segmentation fault, защото се опитвате да пишете в адреси, които не са ваши, които не сте локирали в момента. Разбирате? И затова се използва ASLR за защитата. И обаче тя върви, работи единствено и само когато байнерито ви е компилирано с position independent, като position independent executable. PIE. За да се случи това цялото нещо, вие трябва да му кажете на компилатора, че вие искате да го компилирате като position independent executable. И това най-вероятно искате да го направите. Вашия пакет, който ще използвате, 100% е така. Опцията, която трябва да му дадете на makefile, на makefile е PIE равно yes. Така, след това най-вероятно ще искаме да включим някакви други допълнителни неща към нашото Postgre, като например да искаме библиотеките, които то билдва, да са shared библиотеки, а не да са статично линкнати вътре в Postgre-то. Защо? В Postgre-то, в Postfix. Така, защо това е важно? Защото байнерито на постфикса не е едно, получавате няколко байнерита и вместо да имате една библиотека на постфикс, която имплементира съответните функционалности и тя е линкната към всяко едно байнери, вие изведнъж имате всяко едно байнери с тази копия на тази библиотека вътре в него, което е малко досадно от гледна точка на storage space.
и от гледна точка на memory локации, защото вече ви се зарежда цялото binary с собствената версия на библиотеката си, а не едно shared library, което се зарежда веднъж в паметта и другите процеси го ползват. Така, съответно, ще искате shared равно на yes. И така, следващото нещо, което най-вероятно ще искате е Dynamic Maps. Какво са Dynamic Maps? Ами, имате възможност да четете файлчета, които ви дават различни функционалности, като тези файлчета могат да бъдат с различни формати и PostFix поддържа CDB, LDAP, LMDB, MySQL, PCREP, PostgreSQL, SDBM и SQLite като формати и също хешове. И тия неща, ако искате да ги ползвате, ви трябва Dynamic Maps, съответно тази опция. Сега, това бяха три отделни неща. PE равно на shared, равно на yes, shared равно на yes, Dynamic Maps равно на yes. Аз тук съм ги понасъбрал малко и ето как изглежда билда ви, ако не сте билдвали от тази директория, току-що сте разархивирали, MakeTidy е излишен. Но иначе, имате utinit makefile, му казвате makefiles, казвате му pie равно на yes, shared равно на yes, dynamic maps равно на yes. Нареждате ги едно след друго на командния ред. Така, следващото нещо, което най-вероятно ще искате е да поддържате примерно PostgreSQL support. За да видим PostgreSQL, нека да разгледаме малко е тук. Ей, как пък не го записах това? Много съм тъп. Добре, ще го апдейтнем и сега към документацията. Така. Сега, Postgre-то, как трябва да го... как трябва да включим Postgre-то в PostFix? Това път бях прав с това. Да. Имате ли тук lookup tables, PostgreSQL, how-to. Отидете там. И следващото нещо, което виждате е, трябва да използвам makefile init, трябва да се използвам makefiles rule и след това да му добавя -dhas pgsql и -i е тази директорика и auxlibs pgsql -l. Какво значат тези неща? Първо, CC аргумент е на компилатора аргументите, които подаваме. С -d дефинираме, все едно в C код сме написали define has долна PostgreSQL. Това дефинираме на командната линия с това -d. Тире главно и се използва за да кажете коя ще бъде директорията, в която са include файловете. Тие include файлове са include файловете с хедерите на PostgreSQL. Така, те могат да ви бъдат тук, а най-вероятно няма да ви бъдат там, ще бъдат на друго място, след малко ще го погледнем. Auxlibs е нещо променлива на makefile-овете, която ако имате дефинирано has.pgsql, ще бъде използвана и ще бъде подадена на линкъра в последствие, като му кажете къде се намират библиотеките ви, т.е. директорията, в която ви се намират библиотеките за Postgre-то, с главно L, и после с малко L му казвате коя е библиотеката, която искате да заредите. Библиотеката на Postgre-то се казва PQ, libpq. Как го знаете това нещо, не питайте. Тук сте го прочели в документацията, видели сте, че е това. Ако не, другия вариант е dpkg-l или rpmql върху PostgreSQL libs пакета ви и да видите как се казват либовете вътре. Това е другия начин да го направите това нещо. Така, съответно, ето тук сме добавили compiler аргументи has.pgsql, и сме му казали, че в User Include PGSQL са ни хедерите на Postgre-то. Защо са тук? Защото го инсталираме на дистрибуция, където Postgre-то ни идва на пакета, не сме си го билдвали от Source. Ако си билднем Postgre-то от Source, хедерите ще бъдат на друго място, вие тук трябва да сложите директорията, където са хедерите от Source. След това auxlibs му казваме, че в User Lib, libpq библиотеката, това може да ви бъде lib64, user lib64 на 64 битова архитектура, или ако не знаете, просто пак листвате файловете на пакета и не знаете къде са ви библиотеките. Ако не използвате пакет за съответната за Postgre-то, вие знаете къде сте си инсталирали Postgre-то и къде са му библиотеките, защото в конфигуре сте му дали някъде libdir. Така, -lpq си остава, защото търсите libpq. За малкото L искам да обясня. Ако файла ви се казва libpq
llvm.so, това ви е библиотеката, то тогава на тире малко L му казвате llvm.so. Без lib, защото тире L значи, че търсим библиотека и всички библиотеки започват файловете им с lib нещо си и името на библиотеката е важно, това е което вие добавяте на тире L. Примерно, ако имате libgz, тук ще добавим тире lgz или libhigz, ще добавим тире lhigz. Разбирате? Така. Това е еднакво за... Това са опции на линкъра, стандартни опции на линкъра, така че важат за абсолютно на всяка, където видите подобни неща. Тире главно L, тире малко L. Така. Сега, нека обаче да решим, че ще ни трябва освен PostgreSQL и SQLite, да кажем, като support. При което се връщаме обратно в главната документация и оп, искате SQLite how-то. Штракте тук и виждате, ето е тези неща. Сега, това, което ще направим е, ще ги пейснем и тук е така. И сега, те не трябва да бъдат добавени по този начин, т.е. тук е така, ако ги добавите, поне трябва да сложите наклонена чертичка на края, за да продължите командния ред. Не? Тук е ясна тая наклонена черта, какво прави, не? Някой да има ясно? Добре. Да, идеята е, че хващаме това нещо, обаче така дефинирана командната линия, втората линия ще дефинира ccarx и auxlibsqlite. Съответно, това, което ще имаме в крайен резултат, ще бъде, че ccarx ще бъде само този ред и няма да имаме този ред, горния, защото ние сме го предефинирали. И ще имаме ето тази ситуация, ако го напишем така, реално оставаме по този начин. Съответно, ccarx е тук е така, трябва да бъдат променени и да сложим ето това нещо така. Хоп. И реално това е, което ние искаме вече като параметри за билда на нашия постфикс. Това, което направих е, събрах от двете халтута, от PostgreSQL и от SQLite, събрах двете дефиниции и направих една. Ако трябва да добавите още неща, защото, както казахме, PostFix съпортва доста неща, примерно Memcache като база данни, BerkeleyDB, Pkray и така нататък, ето примерно едно Pkray да добавим, ето ни и на Pkray-то нещата. Хоп, взимаме ги, пействаме си ги тука. И сега, това, което правим, това тук го правим с двойни кавички, има причина да го правим, защото е тук е така, имате обратна наклонена. Съответно, взимаме това нещо, хоп, и го пействаме и там. Така, сега обаче аз не обичам тия апострофчета и затова ще го направя така, че да бъде видимо, че изпълняваме тази команда. И оставаме auxlibs и тук е така. Като тук сваме вече наклоната и тук пак ще се го оправя това нещо. Добре. И така, сега вече забелязате, че ccarx станаха доста. Съответно е хубаво е тук е така и тях да ги поразграфим. Така че да стане ясно какво се случва. Така. Сега вече се вижда, че към ccarx сме направили три неща, SQLite, PostgreSQL, Pkray, имаме auxlibs за всяко едно от тях, взето така както е дефинирано в конфигурацията, в документацията ни и след това трябва да билднем PostFix. Така. Но тук е нещо неясно. Каква е разликата между единичните и двойните? Ами следния казус имаш. Единични кавички, ако тук имаш някаква променлива, примерно дефинираме една променлива var1 равна на 112. Така. И тук кажем var1. В bash напишем echo as var1. Това, което ще бъде като резултат, дай направо ти го покажа. Така. Var1 равна на 112. Echo as var1. Така. Опс. Разликата е, че в двойни кавички имаш интерполация на променливата, в единични кавички не.
И ако примерно кажем, тук е така, това, което виждаме е резултата от командата Echo 33, а иначе, ако кажем ето така, виждаме това нещо. Това, което аз направих, беше да махна апострофчета, да заменя апострофчета с долъче скобички, просто защото е много по-видимо, че изпълняваш команда, когато слагаш долъче скобички, отколкото когато имаш апострофчета. Както и да го гледаш, набързичко и така, без, особено за хора, които нямат много опит, като четат някакъв такъв баш, много бързо се объркват. И не ги виждат тия неща и се чуват от бе откъде дойдоха тия неща, не? Пък те се изпълняват някакви команди. Както е тук, имаме, виждате, pkreconfig cflux, нека да изпълним командата. Ба, интересно. Я в Fedora-та, там може да каже нещо по-различно. Но, Debian. Просто ми е любопитно. Не, не. Идеята е, че ако пъкрето е компилирано с някакви специфични си флагове, това, което ще имате вече като флагове, ще бъде дадено от pkreconfig командата. Да, и тук е така. Не трябва да едитна е тази част. И тук е така също. За SQLite-а. Това е просто причина, че не е в User Local, ами е в User Lib. Така, някакви други въпроси? Окей. Еми, сега ще свалим набързо постфикса, ще го пуснем да се билдва и през останалото време ще разгледаме как е структуран самия постфикс. Така, връщаме се тук. Сваляме си от сорс. Съм го свалил вече от сорс. Сега, когато билдвате от source, -devel пакетите трябва да инсталирате за съответното нещо, което ви трябва. Тоест, ето тук, както ние сме избрали да имаме PostgreSQL, SQLite и Pkre, ви трябва да имате пакета на PostgreSQL, PostgreSQL-devel, SQLite-devel и Pkre или Pkre-devel. Под Debian тези пакети се казват -dev. Т.е. PostgreSQL Dev, SQLite Dev, не на SQLite, а мисля, че беше Lib SQLite в Debian и съответно libpkre-dev са ви пакетите, които търсите в Debian базираните дистрибуции. Така. Остана какъв? Добре. Нещо лаги гризлито и не знам защо. Така, отиваме и си копираме това, което написахме тук. И пускаме да се билдва постгрето, не, постфикса. Така, сега. Искам да разгледаме overview-то на постфикса, за да разберете как изглеждат нещата. Постфикса не е един процес, това е мултипл процеси, които пускате на машината, на която го инсталирате. Съответно, от мрежата може да имате няколко сервиса, които ще ви работят. Забележете документацията как е направена, имате този map, който е едно демонче, второ демонче, трети демонче. След това забележете, че отивате към клинъпа, тук се случва някакъв рерайт, след това вече почтата ви отива в инкаминга, където реално вие трябва да си я прочетете. Така, имате още няколко начина да стигне до вас през SendMail-а, който ще използва PostDrop утилката, която ще сложи в MailDrop директориката. Тук това е директория, това е директория, тези, които имат скобички са демончета, програмки. Не демончета, така.
Готиното е, че за всяко едно от тези имате линк реално да прочетете документацията му. Тоест, чертахте се и тук е така върху това нещо. И хоп, имаме и тук, ако беше добър с интернета, имаме информация какво е това нещо с всички неща, които то поддържа. Сега няма да се фокусираме върху тази страничка. Ето, примерно, и тук е така. И надолу виждате опциите за съответната команда. Така. Съответно, как изглежда цялото нещо? Е тук слушате, слуша SMTPD, слуша на под... На кой под слушаме SMTP? 25. Така. Имахме един submission под 4 нещичко си, който в момента ще го изложа. Даже най-добре да го погледна кой беше. При предния път не си го спомнях, пък сигурно ще го изпитвам за него. Не 300, 200. Така, 587, mail, 46. Абе, имаше 46 нещо. Секунда. Services. Така, SMTP. 465. Да, SMTPS. И другия, който имаме е 587 за Mail Mesh Submission. На тези три пота може да ви слуша SMTPD-то. Ако ви слуша, най-вероятно сте пуснали Multiple SMTPD-та, когато говорим за Postfix, Multiple SMTPD-та на различните портове. Така, това е нещо, което слуша на порта. Имате за MQPD... QMQP messages. Това тук, то протокол, честно, никога не съм го ползвал и не знам какво е, затова няма да говоря за него, но имате и начин да изпращате мейл през този протокол директно към постфикса, ако сте си конфигурирали този сервис да работи. Съответно от мрежата, това, което посреща трафика на клиентите е, или на другите сървъри, това си ви е SMTPD-то или QMQPD-то. След това, след като дойде на почтата там и бъде обработена от SMTPD-то, ще разгледаме конфигурацията на това нещо, тя отива към клинъпа. Клинъпа трябва да се погрижи реално да изчисти Q-то. Защо? Защото SMTPD-то хвърля този имейл, създава едно файлче на диска в една Q-директорика, ще я прегледаме след малко. И това файлче, то не трябва да седи там, то трябва да бъде деливърнато. Е, това е идеята. Представете си го като когато носите колете, искате да го изпратите на някой, това, което вие правите, отивате до почтата, носите колета там, написвате адреса, на който искате да бъде изпратено съответното нещо, плащате си таксите и го слагате и го оставяте там. Почтата го взимат, това ви е SMTPD-то, почтата го взима и го слагат в склада и примерно вечерта се взима от склада и отива и на съответното друго място в другата почта. Така, този наш склад е една директорика, която ние наричаме Q-директорика, Q-dir, и в нея се създават файлчета, вашите колети, файлчета с контента на вашия имейл, с допълнителните хедери. Както предния път разглеждахме хедерите, там има Message ID хедер, такива неща, добавени от вашия SMTP сервер. Ето и този тук е SMTP сервер. След това имате сервис друг, отделен процес, който се грижи да процесва всички файлчета, които са там. Защо това е направено разделено, а не на едно място? Ами, има основателна причина за това. Идеята е, че ако всичко го правите в един процес, този процес, докато деливърва почтата, взима от склада и деливърва към другото място почтата, ще бъде зает и няма да може да процесва incoming request-и. Тоест няма кой да седи на фронт деска и да приема нови колети. Точно затова се прави това разделение, което е много готино. Пропуснах да спомена един друг също много разпространен мейл сервер, който се казва QMail, писан от DJ Bernstein. Този се смята за най-секюър SMTP сервис, по простата причина, че до момента наистина никога не е имал security breach, самия този сервис. Допълнителни софтуери, които
този сервис може да използва или да бъде настроен да ползва са имали, но самия QML не. От друга страна, QML пък от гледна точка на функционалности, не, за да е толкова секюр, няма и толкова нова функционалност. Тарикат. Така, QML имат също такава функционалност, такова разделение. SendMail и Exim нямат такова разделение, т.е. там един процес обработва тези неща. Така, при PostFix готиното е, че наистина може да пуснете multiple cleanup процеси, multiple SMTPD процеси и по-нататък, като разгледам Master Confer, ще видите, че може да пускаме всякакви процеси по много, което го прави много лесно scalable. Много яко е това, че можете на една машина, ако искате дори на multiple машини, да скейлнете постфикса. Защо на multiple машини? Ами сега замислете се. В една директория ние създаваме файлове. Ако тази директория е монтирана по NFS на тази машина, то тази директория може да бъде монтирана на multiple машини. На multiple машини ние може да пуснем само SMTPD-то, без останалата част от постфикса. Другите части, като cleanup, trivial rewrite и така нататък, другите процеси, може да ги пуснем на други машини. Единственото общо тук е shared storage. Ако имаме shared storage между всички тия машини, може да направим изключително scalable и много лесно scalable SMTP сервис. Това е много по-трудно да го направите с който и да от другите сервиси, които са с които разполагаме в момента, по простата причина, че тая е много трудно да изключите определена част на Exim, примерно, или на SendMail, или на QML, да изключите. Окей, с QML можете да изключите, извинявам се. Тук готиното е, че може да си пуснете всяко едно нещо допълнително. Така, от мрежата, след това на SMTPD-то, клинъпа, преди да може да тръгне да деливър на мейла локално, или да се опита да го изпрати навън към интернет, той трябва да провери хедерите, които са с from, to, cc, bcc и така нататък, и да види дали не трябва някой от тези хедери да бъде рерайтнат по някакъв начин, където това нещо минава през този друг процес, trivial rewrite. Това ни е до тук, така работят нещата. След като сме минали проверките, рерайтнали сме или не сме рерайтнали някакви хедери, този мейл може да бъде деливърнат към локалната ни директория incoming или може да бъде преместен, тук това го няма, но може да отиде към outgoing директорията, което е друг процес, който ще отиде и ще го изпраща навънка към интернет, когато не е този сървъра, който отговаря за този мейл. След това обаче, това е само от мрежата. Локално на вашия компютър вие трябва да може да изпращате поща. И по принцип, исторически цялата работа идва се свежда до това нещо, да имате една директория, в която или имате директории, или файлчета, онати от съответните потребители, в които пощата се събира. Файлчетата се наричат Mailbox формат, мисля, че имам такъв, ще разгледаме. Директориите се казват MailDir формат, като идеята на файлчетата е, че имате един имейл, целият с хедъри и така нататък, два празни реда, character, new line, character, new line, след това имате следващ имейл, след това пак два празни реда, следващ имейл и така нататък. Съответно, когато вие трябва да изтриете един имейл от този файл и този файл съдържа примерно 100 000 имейла, означава, че вие трябва да сикнете до там, където се намира този имейл, след което да изтриете от началото до края на този имейл и след това да реално да шрикнете малко файла, да го сейвнете това нещо. Тъй като това не е много ефективно, когато конкурентно два или повече треда се опитват да работят върху този файл, не е много ефективен този файл формат. Поради тази причина имаме MailDir файл формата. MailDir файл формата е де-факто стандарта в момента, като неговата идея е много по-проста. За всеки един имейл имате по едно файлче в директорията, като обаче имате една директория, имате винаги три директории кивате. Имате new, които са имейли, които все още не са прочетени. Current, такива, които вече са прочетени. И третото какво беше? Не забравих го трето. В момента ще го видим след мъничко, като гледаме mail-диловете. Нормално, ако нямате SMTP сервер, това, което правите, имате така директория, която е примерно вас по mail и в тази директория имате примерно mail dir за всеки един юзър.
И в тези директории всички могат да пишат, примерно. И вие просто създавате едно файлче с имейла там. Не е много security, окей, да го правите по този начин. И за да може не да пише само един, трябва да имате сервис, който ще се грижи за създаването на тия файлчета във вас по мейл. Не така. И тогава ви трябва мейл сервис, там слагате SendMail, Postfix, QMail, Exim. В нашия случай слагаме Postfix. Нека да разгледаме как става създаването на тая поща. Използвате SendMail командата или MailHix командата, едното от двете. Това нещо имплементира, използва командата PostDrop, която създава файла с правилния формат вътре в MailDrop директорията. Имате един local service, който следи за файлчета вътре и ги праща на клинъпа, за да може да трябва да бъдат деливърнати навънка или на някой друг в тая машина. Защо PostDrop-а директно не ги създава в Q-то на SMTPD-то? Защото е много важно да се знае откъде е дошъл този имейл. Едните са дошли отвънка, от интернет, а другите са дошли локално от потребител на машината. И ви имате разлика по начин, по който тия имейли ще бъдат обработени. Ще разгледаме след малко адрес Translation, за да разберете за какво става на въпрос. Така, деливърването на пощата от другата страна, ето е тук е така. Сега, това беше само приемането на пощата. Деливърването на пощата от другата страна, от директориката Incoming отиват в... тук имате още две директории, Active и Default. Ще обясня за тях след малко. След това имате QManager демона. Ето, Nutap. Цак. QManager. Цак. Така. QManager може да иска да изпрати пощата, но преди да изпрати, може да има нужда още веднъж имейла да бъде транслейтнат по някакъв начин. Той е дошъл на incoming, може да му транслейтнем хедерите. След това на outgoing също може да му транслейтнем хедерите. Това разбирате ли? Това се случва, защото на incoming, е тук е така, имате различни пътища, имате от мрежата, имате и local. И зависимост от това откъде сте дошли, може да имате някакви хедери, а може да нямате хедери. Например, тъй като при local вие не се връзвате към на 25-ти порт и да пишете mail from, rcpt to, data, така нататък, тия команди, реално тия хедери ги нямате. Някой трябва да ви ги създаде и ви ги създава post-drop командата. Разбирате ли? И тези неща могат да бъдат райтнати, е тук е така, т.е. вие може да сте казали юзър Пешо изпраща това имейл, обаче юзър Пешо няма домейн, разбирате? Това е юзър Пешо, който се е логнал на тази машина. Юзър Пешо, обаче за да може да изпрати поща някъде в интернет, трябва поне да му добавим домейн, иначе този имейл е невалиден, не се сеща. Юзър Пешо е валиден имейл адрес локали на тази машина. За всички останали юзери на тази машина. Но извън тази машина юзър Пешо е непознат на абсолютно никой. И затова ние добавяме домейна, което се случва обикновено в Trivial Rewrite, е тук и така, където Пешо, когато е дошъл той имейл от Пешо от локал машината, а не от мрежата, то ние рерайтваме pesho@example.com. Пешо да стане на pesho@example.com. Който рерайт вече създава нов адрес. Този нови адрес може да искаме да го рерайтнем още веднъж, последствие вече, когато пощата ни идва от example.com, ние да го сменяме този домейн с примерно domain2.com. Разбирате ли? Само имейли, които с example.com, да им сменяме домейна на някакъв друг домейн. Подобна транслация може да не се налага да правим, когато настройваме SMTP-то. Поради тази причина имате отделен демон, който се занимава с деливърването на пощата. Така, QManager-а прави си Trivial Rewrite-а и след това може да имате SMTP или LMTP протокол за изпращане на пощата. SMTP е Send Mail Transport протокол, LMTP ви е Local или Limited беше едното от двете, дай да го видим какво пише тук. Сега топът тук няма да е написано как се казва, не. Local Mail Transfer Protocol, да. Защо казах Limited? Защото
наистина е доста по-ограничен като функционалност спрямо SMTP протокола, който иска да си прочете ръфъцът от после да разгледа. Освен това, може да имате local delivery. Ако ние знаем, че този домейн е local за тази машина, т.е. физически се хоства на тази машина, ние ще използваме local transport. След това обаче имаме още няколко транспорта. Virtual и Pipe. Virtual транспорта е много готин, защото вие реално може да кажете, че този домейн се хоства тук, ама не физически. Тоест, юзерите на този домейн не са физическия пешо на тая машина, а е пешо, който аз съм си направил. Или Иванчо, който аз съм си направил. Или пенка, която... Нямам юзер пенка на тая машина. Разбирате? Това е virtual. Когато имате повече от един домейн, много често това се налага да го правите. Pipe-а пък има друга възможност. Вие може да искате SMTP-то да ви изпраща мейлите към някаква команда, да кажем някакъв скрипт, който обработва директно имейла и ви оконвъртва към база данни. Или прави анализ на това нещо и след това оконвъртва към база данни, или пък прави анализ и чак след това го деливърва отново в SMTP-то, но към друго място да се изпраща това мейл. Разбирате ли? Външна команда, което е също много удобно. Всеки един от тия транспорти, добре, не всеки, SMTP, MMTP, Local и Pipe могат да рънват на отделни машини. Virtual рънва почти винаги на същата машина, където е QMagger-то, QManager. Така, нека да разгледаме и тук тия директорики. Active, дошла е почтата в incoming-а. Деливърната е там. След това тя отива в Active, защото в момента се обработва от QManager-а. И от Active може да отиде на Deferred. Какво означава Deferred? Това означава, че този месидж QManager-а се е опитал да го деливърне, не е успял да го деливърне и го хвърля в тая другата директорика, където ще обработваме по-късно тези мейли, за да проверим какво се случва с тях. Така... Отдолу, как се случват нещата, имате доста отделни командички. Postfix ви е основната команда. Тази команда се грижи да ви стартира, спира, рестартира, релоудва конфигурацията на целия Postfix и всичките му демони надолу. След това имате Postfix скрипта, т.е. Postfix командата вика Postfix скрипт, който използва различни неща, като например Post Super командата за определени неща, Post Log, за да може да логне мастера, за да може да стартира, с който реално се стартират SMTP демона, QManager демона, Local Delivery демона. Така, надолу може да разгледате и другите неща, мисля да не отделям повече внимание на архитектурата. Разгледайте го това нещо, ще научите много полезна информация за постфикса, кое как ви работи. Добре, до тук някакви въпроси по архитектурата. Добре. Така. Тези неща е тук и така, ще ги разгледаме след малко. Първо ще разгледаме малко конфигурация на самия постфикс. Значи, това, което трябва да знаете, в общи линии, за да може да си пуснете постфикса да работи локали на една машина, ви трябва да знаете само етия неща, като имате предвид, че тия са просто различни модификации на една и съща променлива. Така, трябва да му кажете mail owner. Това ще бъде юзера, с който ще бъдат създавани файлчетата в Q-директорията и съответно юзера, който трябва да е owner на Q-директорията, incoming директорията и така нататък на всички директории на Postfix. След това имате MyHostName. MyHostName не е задължително. MyOrigin по принцип също не е задължително, но е препоръчително да имате и двете. MyHostName трябва да дефинира хостнейма наистина на тази машина. Хостнейма, а не домейна, за който ще хоствате мейл на тая машина. Много често MyHostName е също като MyDomain. И съответно след това в MyOrigin се слага директно MyDomain. Много често, но не винаги. Тоест, ако аз имам една машина, която съм кръстил Shrek.com или не, нека да бъде Shrek.example.com. Това ми е хостнейма.
и аз искам да хоствам почтата за example.com, то my origin е example.com, защото това е моя домейн. Хост не имаме обаче shrek.example.com. В тази ситуация my domain е example.com и my origin може да бъде my hostname, но в моя случай ще бъде my domain. Разбрахте ли? Както е тук, имаме host domain TLD. My domain е domain TLD. За този domain TLD аз ще хоствам почтата. При което едно от яките неща на постфикса е, че може да използвате всяка една дефиниция, която имате до момента в конфигурационния файл, като променлива по-надолу. Съответно, ако вие сте дефинирали my domain е тук, за my origin може да сложите или my domain или my hostname като готова променлива. Ако вие ще хоствате почтата за host domain TLD, shrek.example.com, shrek.example.com, то тогава my origin ви е my hostname. Окей? Okay? След това искате да му кажете на постфикса на кои интерфейси искате да слуша. Ако му кажете localhost, той няма да байне към интернета, ще байне само на 127.001. Това е. Ако му кажете повече IP-та тук, ще слуша на повече IP-та. След това му казвате my destination. Това е много важната част. Това е за какви домейни отговаря вашия постфикс. Всеки един от тия домейни задължително ще получава почтата, ще бъде деливърната с local transport. Това е много важно тук. За local transport говорим, т.е. на тази машина ще бъде. От тази нататък е рестрикции за съответното нещо. Вариант едно е да му кажете my network style host и да не слагате my networks изобщо, при което дори да сте казали на интерфейс, на инет интерфейс да слуша на всички, той ще, постфикса ще получава поща единствено и само, ще приема поща единствено и само от текущата машина и ще изпраща за навън. Но няма отвън да получавате на тая машина поща. Това е улеснение, за да не се описват някакви неща. След това My Network Style Subnet, това е малко подвеждащо. Това взима от първия ви интерфейс, първата мрежа и за тази мрежа с този префикс от всичките IP-та без авторизация можете да изпращате поща през този SMTP сервер. И след това последното е клас, което е специфика на Subnet, просто на, да е минимум вие слеж 24, не, докато с Subnet може да кажете примерно слеж 28, слеж 32, не, Subnet, какъв си искате. Така, това нещо го има документирано, след малко ще го видим в конфига. Ако не сложите My Network Style, нито едно от тези трите, трябва задължително да сложите My Networks. И My Networks вече може да бъде дефинирано по различен начин. Едното ви е IP адреси, от които искате да получавате поща. Другия вариант е да направите файлче, в което са описани тия мрежи. Третия вариант е да направите хеш файлче, т.е. също като главната част, обаче тук е хеш вътре. И което и да изберете, трябва вътре да имате мрежи описани, откъде има право хората да изпращат към вашето SMTPD поща. Последното нещо е Relay Domains. Тези домейни, които са описани тук е така в Relay Domains, трябва да не са домейните, които са в My Destination. Защото Relay Domains означава, че тези домейни не се намират на тая машина и ние ще изпращаме за навън тая поща. Разбирате? Най-често това се използва, когато това ви е вътрешен mail сервер и вие не слагате изобщо My Destination. Това е някакъв, примерно, application сервер, на който сте му пуснали SMTP, за да може да деливърва навънка поща. И application locally събмитва пощата на постфикса locally. Постфикса знае, че тук няма нищо, My Destination е 0, т.е. няма нищо за себе си. И директно тук описвате домейните, за които се изпраща поща, ги описвате и тук на Relay Domains. В някои случаи можете да направите тук и Relay Domains да ви бъде всичко и тогава ще направите релей за абсолютно всички домейни, ще се опита навънка да деливърва извън вашата машина. Така, basic конфигурацията в общи линии е
най-бейсик конфигурацията, която ни трябва, за да ни тръгне постфикса. Казваме му myOrigin интерфейс, тук му казваме localhost, my destination само localhost. И му казваме примерно е това нещо. Това е петте реда, които може да трябва да пипнете, като тя имате преди, че този най-вероятно няма да го пипате, освен ако не си правите друг специфичен юзър за постфикса. От там нататък другите просто разкоментирате и работите. Нека да се логнем на гризлито. Мисля, че вече имаме тук постфикс, да. Добре, така, сега, да, само още 2 минутки и ще направим почивка. Така, в този конфигурационен файл ще забележите, че има много коментари, основно са коментари. Тук има някакви настройки, command directory, daemon directory, data directory, mail owner и така нататък. Тия неща би трябвало при билда на постфикса да са били дефинирани и той, когато го инсталирате, реално конфигурационния файл, който слагате main.cf, ще си дойде с променените коректни стойности от тук. Нещата, които най-често трябва да пипате, както казах, са и тук my hostname, my domain. Както виждате, си има доста документация и доста прилична документация, описваща за какво става на въпрос тук. Т.е. няма нужда да ги помните тия неща на изуст, което е супер реакто. Като изключим за контролното, когато реално трябва да го настроявате това нещо, отидвате тук и разкоментирате каквото ви трябва и сте готови. Така, надолу за Relay Iscam My Networks. Ето и от тук. Тук са ви дефинирани, описани горе и можете да специфайвате и двете неща тук, но по принцип се смята, че или слагате My Network Style или My Networks. И накрая имате Relay Domains и тук е така. Виждате за Relay Domains, колко документация е изписана отгоре, за да ви обясни, да не вземете да направите някоя грешка. Веднъж, когато сте го конфигурирали това нещо, просто пускате постфикса и той работи. И с 5 реда, да кажем 4, вие може да си пуснете SMTPD, SMTP сервис. С Exim и с QMail и с SendMail няма как това да го направите с 4 реда. Просто никакъв шанс. С всичките трябва доста повече да изконфигурирате преди да пуснете сервиса, да ви работи така, както вие искате. До тук обаче това, което сме направили, е без авторизация, без някакви по-сложни неща, така че следващия час пари ще разгледаме как да го направим това нещо. Айде сега ще направим.